Си едно лохо е много където. Аз много ми харесва да ги правите пътчета и да гледа пейзажите. Трябва да си си от днес там. Имаш шуменското плато от едната или търговищата ти разгади преславската планина в Гала. Да видя как се после направят кадрите. А заедно знак как съм я оставил.